Наближаем его. Нали зато и снимам? А, така, снимай хубаво, защото ковид в общината и никой не поема грижи. Сега, ето го, канала е задръстен там долу. Виж канала, къде отива, не знаем. Трети път се случва той нещо. Баща ми беше болен на легло, когато... Е, сега ще снимам канала долу. Беше страшно, бъде. Сега такова, беше страшно. То като взедва като вълни и като взедва се разчупва седно си прека. Еш, двора пълен. Еде там да отивам някъде. Тега, това е новата мръсна шахта. След водния цикъл. Това също от ние. Това идва от пътя. Това идва от канала, който снимахме през пътя. И стигаме до тук и тук не може да минава вече. Защо? Защото съседа е сложил по-малка тръба, отколкото минава от тук. Канала идва до тук и няма необходимия дебит и прелива. Отдолу е запушен. По-малка тръба от тази, която мина под пътя.
Това е пода на новата гъща, която още не е направена от канализацията. Оръжението от вътрешната страна на оградата. Това беше ливата окосена. Вижда се тук колко пръси ушла върху нея. Както и тук върху пътеките. Да, пръси слязла отгоре. Де се отбърна с други. Тук се първо ще отправляваме щетите. Вижда се докъде е била водата по... Това е плод. Танкираща машина, там има един мотор 7 кВт и половина. Вече го пробваме при първа възможност да работи. Има доста неща. Формашина е изпълнена, зарядно, стартово пусково устройство за автомобили. Това е заварачен апарат с миг заваряване. Цело като нашите. Електрожина не е стигнала до електрожина. Има още два мотора по 5 кВт и половина. Май не, стигнало е до тях в началото, се вижда. Но истата част, възможно е да работят. Може и да не да няма проблем с тях. Общо взето, водостройката гледам, че е минало нивото на дъното. Отзад има една помпа и тя също е била под вода. На този Абрихт, къде му е мотора? Мотора го няма, това е добре. Значи не е нам... мотора му е отгоре, да, той не е намокрен. Така. Този циркуляр са спасил, че го бях разгледал да го поправим, така че и при него няма проблем. Добре, струкчето е високо. Тук отзад има една камина. Но да не е ръждясала, защото тя ще се използва бъдещия. Тя е построена вече къщата и машината ще им реши дали работи. Настроена силата на водата. Това нещо е било заварено. Така се затваря тази врата и го е изкубнало. Скъсала заварката и бутало вратата на вънка. Жинята вътре. Мали, вътре още. Ще ми скърна, ще ми скърна някак. Се вижда реши на блато. Да, водата вече се оттича. Ого, има колко щеш. Вътре в къщата. И в къщата ми както. 30 см над прага. Дето влязо. Едно време така беше в Осноморския, когато беше данчето така. Мина през цялата къща и излезе от задната врата. От тази страна минава пак, но явно е доста недостатъчно. Страшна работа. А отворът там, в оня канал е със същия диаметър, който е под мене в момента. Но съседа в долната страна го е запушил с по-малък отвор и естествено тук прелива през двора. Не гоше разправя, че тия блентишак ден е правят на Мариян, прелива излизал. И преливаше тия нашите, да.